Много пъти съм бил благодарен, че съм роден в епоха, в която можеш да научиш много само с едно кликане върху Интернет Експлорера. Но има някои неща, които може би малко по малко се изкривяват и изгубват с времето. И те са предаваните от уста на уста техники, които някои древни народи и до ден днешен си предават само в техните затворени общества. В това видео ще ви говоря за ролята на учителя, на живия учител, с който можеш да обмениш не само познания, но и да те крепи в тежки ситуации. Колкото по-просветлен е един учител, толкова по-силна и пречистена аура има. Човек има желание да стои да попива познания от такъв човек. Може да се почувства в безопасност в неговото присъствие. Може да медитира по-насочно и по-концентрирано. Може да бъде намерен от учителя се в определени духовни ситуации. Ученикът от своя страна се учи да служи, да намаля егото си, да гради доверие, да тренира техниките с вяра, а понякога и на базата на чиста воля. Учи се да контролира гнева си, да трансформира емоциите си. Учи се на уважение, на любов, на приемане, на разбиране, на прошка, на смирение. Учителят Петър Донов споменава, че прекалените знания, натрупани в неподходящия момент, могат да нанесат повече вреда, отколкото ако човек следва един постоянен път на премерено приемане на знания и умения. Може би моите критерии за един истински надежден и просветлен учител е нивото на лични и чужди страхове, предизвикателства и илюзии, които е преодолял, анализирал и интегрирал, както и умението да преподава спрямо нивото на познание на съответния ученик.